Къде само дори можех да разбера. Как стана така, че аз гледам детето, пак ти си жертвата? А? Не, наистина е любопитно. Ти гледаш детето от терен, че не може да работиш. Така ли? Така ли? Ти не каза, че не може да работиш. Окей, добре. Няма как да имаме пари и така нататък. Значи, това малко или много е мое решение, което съм взел по редица обстоятелства, по които си ме принудила да го взема това решение. Аз имам какво да работя. Въпросът е, че нямам желание да работя вече. Защото почнах бизнес да сме добре, а не да не сме семейство и да се караме постоянно. Искам да разбера как това, че аз гледам детето, пак ти си жертвата. Но за това жертва говориш. Ами ти се гушиш тук с детето, ти ревеш, пак стават скандали. Защо с тези скандали? Ти се опитваш тук някакво решение, трети път поред се опитваш решение, което сме взели двамата, че е единственото логично. За трети път се опитваш да го извъртиш да стане на твоята. И накрая ти ревеш и ти си жертвата. Пак ти ревеш. Добре, как става на твоето? Не става на моето! Защо ме караш да викам? Как става на моето? Ела да ми кажеш как става на моето. Кое става на моето? Ние това решение взехме ли го двамата? Да, се съгласих. С моето. С моето. Само не ми вика. С моето се съгласи, така ли? Честно ли това искаш да кажеш? Честно ли така мислиш? Да, ти каза да тръгне половина една Ти мислиш, че в момента правим на моето, така ли? А не единственото логично нещо. Да. Така ли мислиш? Това ли твърдиш? Какво мислиш? Толкова ли е труден този въпрос? Не, като гледам как реагираш. Не ми се разбира. Ей, момиченце! Момиченце! Ти някога ще почнеш ли да преживяваш моменти, в които не става всяка твоя претенция и къде не става на твоето? Някога ще почнеш ли да се съобразяваш и да взимаш предвид факта, че имаш съпруг и че си женена? Как като ме ревеш тук? Аз гледам детето, че ти ми ревеш. Защо ми ревеш ти? Защо ти ми ревеш? Защо? Как стана така, че ти плачеш, че ти си жертвата, при положение, че аз гледам детето, при положение, че ти за пореден път се опитваш да потъпчеш решение, което сме взели двамата заедно, и единственото, което направих днес е да ти кажа прави каквото искаш, писна ми да се караме и накрая просто те помолих да действаме по план. Защото няма друго логично, няма друго разумно нещо. Всичко останало е прибързано. Обаче ти държиш да пребързаш. И понеже те помолих, не, няма 4 месеца. Няма 4 месеца. Няма 4 месеца. Декември колко... Я да фанем календара, ела да ми покажеш декември колко е ходил. Ела да ми покажеш декември и януари. Искам за декември и за януари да изборим дните, в които е ходил. Що януари сега започна? Значи септември е 15 първо почна. Не беше ли? 15 на 10. На 10, добре, значи не е и цял месец, не е ли? Не е ли? Да бе, хубаво. Какво ми викаш хубаво, не ми викай хубаво, бе? Не, правим както казваш. Не както казвам! Както сме решили! Както сме решили! Престани да ми викаш както аз съм казвал! Но момиченци не спря да се налага в моите. Ще ми плаче.